Добър вечер! Утре ще преобладава слънчево време. Повече облаци ще има около и след обяд над планините и източните райони. Там на отделни места ще превали за кратко. Максималните температури ще са между 24 и 28, в София около 24 градуса. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за месеца. В планините ще има променлива облачност. В следобедните часове на отделни места ще превали краткотраен дъжд, ще духа умерен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е 18, а на 2000 метра около 11 градуса. Над Балканския полуостров се пренася топъл и влажен въздух и се развиват дъждовни облаци. Утре над западните райони по Адриатическото крайбрежие на Балканите облачността ще е значителна. На места ще превали дъжд. Повече слънце ще има над източната част. Обширна облачна ивица се простира от северно чак до Черно море. Утре над по-голямата част от Западна Европа ще бъде дъждовно. На Централна Европа ще е почти без валежи. Повече слънце ще има над Пиренеите. Слънчево ще е и над южната половина от Европейска Русия. Над северните райони ще има превалявания от дъжд и сняг. У нас във вторник ще преобладава слънчево и топло за сезона време. В сряда ще има валежи и усилване на вятъра от северозапад. Ще нахлува хладен въздух. Четвъртък ще бъде хладно и ветровито. Поне валежите навсякъде ще спрат. В началото на октомври ще преобладава слънчево време. Минималните температури обаче ще бъдат доста ниски, между 2 и 7 градуса. Във високите полета на Западна България и на отделни места в Северна България се очаква да паднат първите есенни слани. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!